И Здравейте, здравейте хора! Днес ще си имаме с Наско, малко Skywars и така. Хора, ако се чуете откъде играем Балиен. И ако се чуете, играем в Box MC. Не играем в Hypixel, защото са много силни. Ако искате в Hypixel, пишете. Или има един сервер, където е PvP, само PvP. Може да правим и паркури, ако искате. Наско слаб. Ай! Ай! Аз съм по-силен. Ай! Добре. И така. Ай, после на паркур, бе! Бъде! Я се не го вие къде, бе. Не, бе. Вчера. Не, още. Да, бе! Не, по-още. Да, бе, то винаги твоето лигаване. Ой. Аз къде се забутах тук. Сега колко скоча. Охо, гати сейфа. Направи се едно имаме лайк. Мамо, някакви гърмати. Да, я става. Джеки Джанове. Абе, днеска само... Да, чу ети бутушки, бе. Ети бутушки сме... Ти ми даваш бутушки, един тук го припуках. Умрели, бе. Да, умрели. Чакай, че има човек. Изчакай, къде си? Ха-ха, Джеки Чан. Идвай. Чакай, той е бутнат. Щях да скача, го бутна само за да ти взема кил. Боус пауър е едно, найс. О, кнокбак, пръчка кнокбак 2. Ети лък, ако искаш, там имаше стрели вътре в чест, има стрели. Чакай, човек. Имам TNT-та и флинт. Той умря, окей. Има още един. Къде? Ети, Деянчо, ети една пошенка за фишнес, ети честплейт. Shiftness. Дай! Не. Ето бе, човек. Имаше един да става да ходиш да го ръшиш, или... Оф, чакай. Как ти да е, аз го таковах. Чакай, той има човек на мида, ела да ходим да го убием. Тук има един стив, отивам да го бия. Чакай. Той падна един. Абе, брат, няма меч! Чакай. Ти нали рекордваш? Да, споко. Бро. Окей, Diamond. Сега ще кажа къде са другите. На техния остров са си и са построили с такива емералд блокове. Москва съм, това ме интересува. Ами с Iron, Gold и кожен. Добре, на техния остров, аз не знам къде е техния И остров. Diamond меч. Построили с емералди тук някакво мини мощ. На обратната страна, нас е на обратната. Просто ми кажи координатите, ако може. Добре, отим. Ето, видях го. Все емералди, нали? Да. Те са... Ето ги бе. Те са се отворили. Да. Отиваме в файта. Той скочи. Обе, окей, изи. На 3 плея ген. 1, 2, 3. Спами, окей. Ето канихте. Това беше много яка игра. Абе, човек, защо ме карам 50 милиона? Готово. Айде ходим да грешим тея, защото ме е досад. Те още печете нищо не са направили тея досад. Чакай, че избрах. Хора, после ще оставим линкове към инстаграмите ни. Не, че сме... Не, че ги ръшкам, бе! Виждам, бе! Не, ти си най-смотания човек. Преби го! На 30. На 3 ли съм? Да. Никой няма ви тук. Добре, плея гейм. 1, 2, 3. И не мога да повярвам каква ми пречи. Ако ми пееш такива... Ще ме мютнеш ли? Знаеш колко ми пука, че ще ме мютнеш? 0% не ми пука, че ще ме мютнеш. Ако се ме мютнал, мютни ме. Хора, ако искате между другото ханкам видео, къде показвам как джитър кликвам, може. Ако искате в коментарите. Ще джитър кликваш по-добре с моята мишка. Ай, ти. Моята мишка е горе с модела. И моята!
заради кой? Кой ти подари за рождения ден, да я кажи. Кой ще пари Razer Dead Hadder, О, боле, това беше бати сейфа, да я чуя и вече съм на мит. Ще ти пара Razer Dead Hadder, той бича. Тука, аре, че при мен, ти циганина, ти расист. Пичове. Хора, направихме една победа и два пъти ни убиха, плана ни беше 3 игри. Ами да, айде, чао.